Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа още едно видео за Clash of Clans, което ще откувам в World. Сега ще ви покажа какви трупове имам. Имам 9 дракона левел 1 и имам 2 рейдж спела и 1 хилинг спел. Първо да ви покажем някои от техните атаки и тогава аз ще откувам. Ще ви покажа номер 2, което е... Номер 2 откувам номер 2, което беше Disgraceful. Не знам как е на български. Окей. Това не беше за деца. И това, както виждате, това беше тяхната атака. Не знам как го победиха 3 звезди, но няма значение. Това беше една от другите атаки. 4 атакува 4 пак. И не знам как победиха, имаха 15 Giants. Това беше Disgraceful. Глупаци. Така, сега... Сега ще атакувам номер 1. О, мамка му, те атакуват. Oh wow! 9 is attacking 8. He's lost! Той загуби. Той просто загуби. Боже мой. Това беше... Какво? О, ето ги арчерите излизат. Той загуби, както виждате, със сигурност. Почти е сигурно, но... Мамка му, защо не ги убихте, вие глупаци? О, Той има Hog Riders, както виждате, и нищо няма да ги спре. Той победи, би трябвало да е победил... О, не! Hog Riders ги няма повече. Аз мисля, че той е загубил, не съм сигурен. Но аз така поне мисля. Да, загубил е. Да, загуби. Той загуби. Загуби! Да, той загуби и това беше най-тъпата атака, която съм виждал в живота ми. Това е номер 8, това е Конър. Отивам аз да атакувам и после ще видим пълната атака. Така, първо да планувам нещата, които ще направя. О, неговите Air Defense са просто толкова тъпи, че си нямате да представа. Окей, със сигурност съм победил. Давай! Така, майко ми. Не знам какво направих, защо атакувах. Ще атакувам от тази страна. Ще ги рейджна ето тук. Ще сложа хилинг спел точно тук. Ще ги рейджна още веднъж. Не знам кога, къде. Дяволите. И както виждате, победих със сигурност 3 звезди. Победих 3 звезди и се гордея със себе си. Гордея се със себе си.
Гордея се! Можете ли да повярвате, аз победих? Така, не знам дали ще ви покажа втората ми атака, която ще бъде пак само с дракони и ще бъде... Не, няма да ви я покажа, защото 2 видео на ден. Може би утре ще ви я покажа, ще натисна War Events и ще ви я покажа като го реплейна. И ще видите, ако сте любопитни. Благодаря на хората, които са ми лайкнали видеота и са ме абонирали. И бих много искал да стана добър YouTube чанел. Player. Така че... Какво? Те са победили 1 звезда? Да, ме. По дяволите. Как победиха 1 звезда? Това беше почти невъзможно. Възможно е, що ми станало. Обаче как? Да видим какво е станало. Защото ми е много любопитно. Виждам как сложили са хората над тези, които нямат дефенсис. Така че сигурно са победили. Окей, така... Мисля, че почти това беше всичко от днес. Така че... Ще се видим след... Утре. И утре майче ще ви покажа атаката, която със сигурност ще спечелите 1 звезда. Daily Challenge. Трябва да го направя, за да взема 100 000. Както виждате, Тонхоло имам още 1 ден. И много се радвам. И тези неща, като ги махна и имам и Gembox, това почти съм сигурен, че ще взема 50 звезди. Окей, приятели, благодаря, че ако сте ме абонирали, благодаря, ако ми харесате видеото, или благодаря, ако коментирате. Коментирайте, ако сте любопитни за нещо, или коментирайте, ако искам да направя нещо. И благодаря, ако ми харесате видеото. Това беше всичко от мен днес и се надявам да сте го харесали.